Венелин и неговите съученици са решили да организират благотворителен концерт, средствата от които ще бъдат дарени на Дневния център за деца с увреждания в Горна Оряховица. По принцип идеята се роди в едно момиче от моя клас, което така искаше да помогнем на някой. И оттам вече предложихме на целия клас, всички при сърце вземаха идеята и така после се говори с общината, с директори, учители и всички са зад нас. Защото децата там са страхотни, наистина го заслужават, защото те нямат там много средства в самия център и мисля, че трябва някой да им помогне. Мисля, че е много добре това да се направи за тези деца, защото, както каза Ивка, те са страхотни и го заслужават. Ние сме се погрижили достатъчно хора да разберат. Обиколили сме в Горна всички училища, съобщили сме, има плакати и много хора ще разберат. Надявам се и много да дойдат, за да може да помогнат на децата. Те го заслужават. Казват, че не е невъзможно да превърнат тази инициатива в традиция. Можем да го направим, то не е толкова трудно, като съберем всички и с общи усилия можем да го направим. Според класната ръководителка, благотворителната кампания ще бъде успешна, както и всички останали инициативи на младежите. Мисля, че градът ще подкрепи тази инициатива. Тя е добра. Мисля, че хората все още са запазили доброто в себе си и се надявам да е така. Това е поредната тяхна добра инициатива. Те имаха и преди други инициативи с успешен край. Така че няма и съмнение, че тази също ще завърши благополучно. Надявам се да е така. Ходихме заедно с тях в центъра, видяхме децата. Наистина имат нужда от някои неща и то от съществени неща. Бисер Борисов е директор на Дневния център за деца с увреждания в Горна Оряховица. Социалното заведение работи от 2006 година. Средствата, събрани от благотворителния концерт, ще бъдат дарени именно там. Паричките не са особено много, особено за социални услуги и когато са и така новаторски, нещата стават по-трудно. Тепърва поемаме крачка по пътя към европейските стандарти за полагането на някакви грижи към деца, спрямо и към възрастни. Младите хора са тия, които тепърва ще трябва да са в час с инициативите на държавата, защото от тях ще тръгнат нещата. Концертът ще се проведе в понеделник, 23 април в залата на община Горна Оряховица от 17:30 часа.